Здравейте на всички, Пенсакола, Флорида. Колко що си бях поръчал миди. Само ще покажа черупката. Наистина бяха вкусни и наистина са приготвени. Вижте само черупката на мидата. А иначе се намирам точно на брега на Мексиканския залив. Днеска е малко по-облачно, но ето и шерифа. Вижте как изглежда. Часа в България трябва да е около 10 вечерта. Още веднъж ще покажа само, вижте само как изглежда черупката. Наистина истинска мида, не е някаква фалшификация. А това тук е нещо, което е много люто, не знам нещо. Само една малка доза от това може да ви накара да пищите от болка. Виждате как изглежда Мексиканския залив. Облачно е, но е много топло навън. Около 25 градуса е някъде времето в момента, температурата. Те бяха много вкусни. С малко ще дойде сервиторите да вземе масичката. Видите? Разбира се, да ти е приятно да оставиш и бакшиш. Обслужването е на ниво. Наистина се заслужават парите. Невероятно, не знам през телефона колко добре може да се види и да се почувства, но наистина усилията си заслужаваха, не? От самото начало, още от месец юни до момента, всичко през което преминах и продължавам да преминавам си заслужава, защото едно е сигурно, в Америка има много възможности и те се дават на тези, които се борят неотлъчно и
непрестанно. Вижте, аз съм един жив пример. През какво ли не премина? Но ето, тази гледка си заслужава в момента. Храната, мидите са невероятни, пак ще покажа само на другата страна, нали, как изглежда една истинска мида, а не имитация. Разбира се, шерифа, който е на пост, вижте с какви коли се движат полицаите, нищо общо с нашите смешници. Съжалявам, че го казвам, но освен да вземат подкупи и да защитават мафиотите, нищо друго не става от тях. Ето как изглежда. И пак ще кажа, Америка има много възможности, предлагат се много възможности, но човек трябва да се хвърли. Това е самата действителност. Температурата е около 23-25 градуса. Топло е, облачно е, но е топло. Има вятър, но е топло на. Как да минем без мексиканска бира на брега на Мексиканския залив. Ще си е чисто обида за мексиканците. Още един път искам да изпратя моите специални поздрави към моята преподавателка по английски език, госпожа Майя Мицова. Госпожо Мицова, пращаме специални поздрави под палмите на Мексиканския залив. Съжалявам, но няма да мога да дойда в час по английски език. Упражнява се английския тук. Oh, it's fine. I want one more. One more Corona? Yes. Още един път искам да се поздравя и поздрави към госпожа Майя Мицова. Съжалявам, няма да мога да дойда в час по английски език. И изпращам най-добросърдечно моите поздрави. Изпращам най-добросърдечно моите поздрави, като обещах още преди да замина към Америка, че ще ви изпратя снимка от палмите
мексиканския залив. Е, може да не е от щата Алабама, но пък... Не звучи. Тук в Пенсегола палмите са по-красиви от Алабама. И е по-красиво. Бяха страхотни. Няма как да минем, пак казвам, без мексиканската бира по брега на мексиканския залив. Даже пристига още една. На здраве. Без пари толкова. Айде сега, че трябва да си доизпия бирата. Виждате мексиканска бира на брега на мексиканския залив. Чао, чао, бъдете живи и здрави!